какво е станало? Дойдете маскарилите да вземате, дойде да ми вземаш мета подкачи за тук, Ма какво е станало? Ето така беше посрещнат нашият екип в квартал Победа. След случилото се в село Катуница и протестите в големите градове, обстановката в бургаския квартал е напрегната. Циганите не искат и да чуят за българи и се държат агресивно. Внимавайте, няма да застъпате тук. Българи, майка ви нева. Българи, майка ви нева. Циганите, живеещи там, ни разказаха, че живеят в страх, но това не е единственото. Улиците на квартал Победа се превръщат в бойно поле нощем, когато патрулки кръжат наоколо. Те обаче не навлизат навътре в квартала, а патрулират само около махалата. Пазят на училище, пазят навсякъде, пазят. Насигат на това. Искат да палят, училище да палят. Със страх отивам да преглеждам бебето си, защото вечерно време става ли, ние не можем да спим. Ние не можем да спим от притеснение. Полицейските коли минават, даже с нощи бяха пуснали бурканите, за да пуснат бурканите, значи е станало нещо. Цялата махала с ножови, с брадви ги е страх хората. Защо не обвинявате всичките заради един човек? Защо не обвиняват всичките? Кажете как да живеем? В България живеем, български хляб, българско училище сме карали. Как така? Ядах и още го ям българския хляб. Сега ти вече цигани българи. България сме, не сме в Турция, не сме в Индия. Ние нямаме задни мисли, бе. Пупани тук. Които са направили тия работи, вече обичаме България, искаме работа, да работим. Така, обстановката в квартал Победа продължава да бъде напрегната и без нормални граждански порядки. Тук законите на Република България не важат и като че ли всички цигани се придържат към своите порядки или пък към така нареченото мешере. И докато властите продължават да се правят, че не чуват и не виждат, това беззаконие ще продължи. Може би отново до следващата Катуница.